Обратното броене започна и след по-малко от месец всеки един от нас ще може да реши бъдещето на града или селото, в което живее. В Събуди се ще се опитаме следващите седмици да ви срещнем с някои от основните претенденти за любовта на народа. Днес гост на предаването е Васил Терзиев, кандидат кмет на София от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте! Добро утро! Както и всички останали кандидати за кметове, които ще сядат в това студио, интервюто ще започне с няколко лични въпроса към вас, които обаче са свързани и с София. Как стигнахте до телевизията днес? С кола. Знаете ли кой автобус минава в този район на столицата? Не. Автобус номер 10. Той спира даже точно пред вратата на телевизията. В държавна или в частна детска градина бяха вашите деца? Държавна. Точно до блока, където живеехме. Училището? Училището Американски колеж. Задавам ви тези въпроси, защото хората, предполагам, се питат един човек, който разполага с много пари, вие не го и криете, до каква степен е сетивен за проблемите на хората в столицата? До каква степен може да си позволи да не минава по същите разбити улици с детската количка, защото живее в затворен комплекс? Не му се налага да се качва на автобусите, да знае въобще дори къде вървят, да се бори за място в държавна детска градина? Усещате ли проблемите на хората? Усещам ги, защото съм се борил за място в детска градина. Много добре си спомням как ми започна денят на записването. Отворени 10 браузъра, набивам информация и се надявам да успея да си запиша детето на детската градина до нас. По пътищата, дали с кола, дали с колело, ние едни и същи проблеми консумираме. Разбитите улици, липсващите тротуари, къде да направим разходка на децата, като няма катерушки около блока, къде да ги заведем. Така че аз не мисля, че има кой знае каква разлика между нас като хора. Всички живеем в този град, всичките оценяваме и хубавите неща от него и проблемите му, които искаме да решим. Карта за градския транспорт кога си купихте за последно? Като ходихме на Витоша. Купили си билет? Да. Да. А какво се печели по-лесно? Пари или хора? Хора. Хора е много по-трудно. Тоест пари се печелят по-лесно? Пари се печелят по-лесно, отколкото дългогодишни приятелства, честни отношения с хората, които оцеляват във времето. Там трябва доста по-голяма инвестиция и усърдна работа. Как бихте описали основния си конкурент? Основният ни конкурент е апатията. Това, че хората са загубили вяра в политическата класа, че не им е до избори, че не вярват, че общината работи за тях. Това е най-тъжното нещо, което видяхме при всичките срещи. Сложете на апатията лице и отново опишете основния ми конкурент за София. Всичките те са достойни. Достойни, избрани от отделни структури, от партии. Така че аз оценявам високо качествата на всички тях и се надявам да се получи един хубав сблъсък на идея, не типичното отрицание на всички други кандидати. В класацията от 1 до 10, как бихте описали желанието ви в вашия живот да спечелите тази битка за София? Колко? 10 бидейки... Най-високото. 10. Играем за победа. С целият отбор. Казвате, играме за победа, важна ни е София. В същото време вие се кандидатирате само за кмет, не се кандидатирате за общински съветник. Ако ви е толкова мила София, не би ли трябвало да работите за нея, въпреки позицията? Дали е най-високата или председател на общинския съвет, например? Аз със сигурност ще продължа да работя и за града, и за развитието на България. Това съм го заявявал нееднократно. Как? Както съм го правил и досега. Създаване на икономически възможности, разкриване на работни места, привличане на чужди инвестиции, инвестиции в образование, подпомагане на всевъзможни други инициативи, които развиват обществото, помагат за налагането на демократични ценности. А в Общинския съвет не бихте ли били полезен със същите тези приоритети, които изредихте по-малко? За детските градини, за тротуарите? Разбира се, но така сме преценили. Имаме изключително силен кандидат за общински съветник, който води нашата листа в лицето на Борис Бонев. От ден едно ние сме фокусирани върху убедителна изборна победа. Преценили сме, че това е най-правилната конструкция, че имаме всички шансове да дадем нов тласък на София и мисля, че няма нужда от мен в общинската листа. Ако обаче общинската листа не успее да събере мнозинство в следващия общински съвет, готови ли сте да повторите сглобката на национално на местно ниво, т.е. да управлявате заедно с ГЕРБ, да търсите подкрепата на ДПС? Готови ли сте за това? Ние сме казали, че нееднократно, че ще търсим тематични мнозинства.
Когато имаш добри идеи за развитието на града, когато публично си ги споделил, обосновал защо нещо трябва да се направи, нашето очакване е разумните хора в Общинския съвет, независимо от политическа принадлежност, да подкрепят най-доброто за развитието на града. Вие знаете обаче, че не винаги хората гласуват единствено заради добрите идеи, гласуват и по партийна линия. Тоест, ще търсите ли подкрепата на ГЕРБ и евентуално на ДПС, да осъществявате своите идеи, ако те ще са търсим, достатъчно смислени според вас? Ще търсим диалог за изпълнението на нашата програма и развитието на града, което включва да си говориш с абсолютно всички, които са представени в Общинския съвет, без договорки, без неща, които са се случили в някоя опушена стая и където срещу определена подкрепа има нещо друго, което не е ясно и не е задължително в защита на публичния интерес. Задавам ви този въпрос, защото вие се включихте в протестите в подкрепа на кабинета Петков с аргумент, че не трябва да се връща статуквото на ГЕРБ и ДПС. Как се чувствате сега, когато вие сте кандидатурата на Продължаваме промяната и Демократична България, те взимат решение заедно с ГЕРБ и ДПС? Това са политическите реалности. Оправдавате ли ги? Оправдавам ги от гледна точка, че в момента има по-работеща демокрация с всичките трудности на тази некоалиция и сглобка, отколкото когато имаш почти еднолично управление на служебните правителства. Означава ли това, че тезата ви от протестите, в които вие се включихте, че ГЕРБ и ДПС с статукво вече не е валидна? Не. Нашата борба, както виждате, е с ГЕРБ. На ниво София, на ниво местна власт, ние се борим срещу ГЕРБ, срещу техния модел на управление, срещу всичките недъзи, за които сме говорили, непрозрачност, неефективно управление, корупция. Така че това, че се налага такъв тип съвместно управление на държавно ниво, за да бъдат придвижени приоритети като Шенген, плана за устойчивост, придвижване към еврозоната и въобще да имаме стабилност, вместо да ходим от избори на избори, не променя това, че ние си водим сериозна битка за промяна на София, начина по който тя се управлява. Допускаме, че целта значи, че може да оправдава средствата и в общината, ако станете нейни кмет, така ли? Стига да са запазени основни принципи. Аз смятам, че това е основополагащо да има принципен подход, както казах по-рано. Как си обяснявате, че в момента, като че ли говорител на правителството и на една от партиите, които ви издигна, е господин Пеевски? Ако ме бяхте питали дали мога да си го представя преди няколко години, щях да кажа по-скоро не, но... Разочаровани сте от това? Не. Не. Мога да бъда разочарован основно от собствените действия, неща, които контролирам. Започнаха вече атаките, конкретно по вашата кандидатура, по вас като личност. В първото си телевизионно интервю един от претендентите за кметския пост, Антон Хекимян, каза, че има връзка между вас и Любомир Минчев, който е трети в общинската листа на ГЕРБ. Казва, че вие сте имали общи проекти и че всъщност атаките по него идват от ваши сподвижници. Обяснете каква е връзката. Не знам, за мен това е абсурдно да се очаква от кандидат за кмет на друга формация да дава обяснения за листата на ГЕРБ. Но това като цяло е нещо типично за техния подход. Винаги да прехвърлят отговорността на някой друг и друг да дава отговорите на въпроси, на които те самите трябва много добре да знаят отговорите. И все пак, ако трябва да приключим тази тема и да я затворим, какви са и връзките с този? С господин Минчев се познаваме от години покрай борда на Endeavor България, където сме били в управителния съвет. Това е организация, която се занимава с развиването на предприемачеството. Но с господин Минчев имаме много различен път от към изграждането на бизнес. Аз съм изградил международен бизнес, който няма нищо общо с държавата. Има 0 лева от обществени поръчки, 0 проекта. Добър професионалист ли е господин Минчев според вас? Не трябва да ме питате мен. Аз с господин Минчев не съм работил в професионално естество. Добре. Атаки има много от страна на хората, които ще бъдат ваши опоненти. Дойдох обаче атаки отвътре. Бившия премиер Иван Костов каза по ваш адрес, че София не е фирма, София е огромна общност от хора и че вие не показвате толкова много познания, колкото той би очаквал. Как бихте отговорили на това? Аз смятам, че сме изградили изключително добър екип за тези месеци работа от районни кметове, общински съветници. Прекарали сме страшно много време на терен да се запознаем с проблемите на хората, да ги запознаем с решенията, които имаме в предвид. В много работа
за подготовка от към заместник кметове, специалисти, които да ангажираме. Месеци наред с стотици експерти сме работили по програма. Така че всяка една критика аз я приемам. Със сигурност има много какво да учи всеки един от нас, но разликата между това да си прекарал последните 4-5 месеца сред хората и с проблемите им и други кандидати, които общо взето се появиха в последния момент, смятам, че има доста голяма разлика и тя е видна в подготовката. Но добавям към това мнение факта, че вие действително нямате административен опит, нямате политически опит и всичко това при залог от 2 милиарда и половина. Не бих казал, че имам липса на политически опит. В крайна сметка тази коалиция за София, тя не се е родила съвсем случайно. Тоест от кога се готвите за този пост? От края на миналата година сме започнали всички страни разговори, за да видим как да стане, да се подготвим правилно. Това изисква изключително много и политическа, и експертна работа. Отново ви връщам към думите на Иван Костов, защото в неговото интервю пред БНР той ви обвини не само за липсата на умения, но и за това, че не успявате достатъчно адекватно да адресирате миналото си, миналото на вашето семейство. И това, че говорите както говориха хората, основна причина, цитирам, за незавършването на българския преход. Как ще убедите чуждите, като не може да обясните своите? Атака по вас дойде и от Радан Тканев, който каза, че трябва да се постараете, за да бъдете кмета на дясното. Как ще убедите чуждите, като виждаме, че нямате доверие сред своите? Аз виждам какво се случва на терен, когато ние сме сред хората. И за мен това има най-голямо значение. Виждам какво за тях е проблем, какво те искат да видят. Колко много хора, които са пострадали от режима, дойдоха и ни казаха: момчета и момичета, гледайте бъдещето. Постарайте се вие да дадете тласък. Направете нужното, за да се променят нещата към по-добро. Не се връщайте постоянно към миналото. Миналото е минало. И от тази гледна точка, ако оценяваш някой, е по-правилно да видиш неговите дела. Да се види аз какво съм направил. Всичките работни места, които съм създал. Къде съм си инвестирал времето, енергията, парите. За какви ценности съм се борил. Какво общество искам да построим? Има ли дисонанс между това, което говоря и това, което съм правил последните 10, 15, 20 години? Какво ще кажат всичките стотици хора, които са работили директно с мен или на които съм помогнал да създадат успешни бизнеси? Гледайте към бъдещето, казват хората, които се срещат с вас. Вие какво бихте казали обаче на тези хора, които ни гледат в момента и които нямат бъдеще заради това, което се е случило с тях по време на държавна сигурност? Как ще им отговорите на тях? Че най-добрият начин да се поправи тази несправедливост е всички ние, аз, нашето поколение, да работим, да създадем такова общество, което не позволява връщането на подобни времена. За което трябва да работим активно, да има можещи, мислещи хора, хора с амбиция, хора, които вярват, че можем да постигнем повече, хора, които имат различен морал, различни ценности. Знаете ли, господин Терзиев, преди това интервю изгледах огромна част от вашето участие до този момент и мисля, че не минава интервю, в което темата за държавна сигурност да не бъде отворена. Постоянна тема. Защо не успявате да адресирате по такъв начин, по какъвто тази тема да спре да присъства в публичното пространство? Къде бъркате, за да продължим да питаме за това? Тя е най-интересната. Когато няма за какво друго да се захванеш и да атакуваш даден кандидат, почваш да му обследваш родословното дърво. Задавали са ви въпроси за това дали семейство ви помагало да започнете бизнеса си? Казвате не. Но ако трябва да погледнем темата през една морална призма, дали вие сте имали същия равен старт като всички останали, които не са имали вашето семейство, какво бихте им отговорили? Имали ли сте го или е бил малко по-различен? Със сигурност имам по-различен старт от едно дете, което започва в сиропиталище. Няма такова нещо като равен старт. Получаваме различно образование, различна грижа от родителите, колко време прекарват те с нас, на какви ценности ни учат, на какви житейски уроци. Така че от тази гледна точка моят старт не е равен, тъй като моите родители много са работили за това да стана човек, за това да имам здрава основа, за това да разбирам неща като уважение, трудолюбие, скромност. Това е дошло от семейството и това, съчетано с това да си постигнеш личен успех, ми е дало една добра основа за последващия ми професионален път.
Моралната перспектива по-скоро е дали един човек, който все пак е тръгнал от там, трябва да се кандидатира за публичен пост. Разбира се, няма как всички да започваме наравно. Това е повече от ясно. Има ли? Пак ви казвам, вижте за какво съм се борил, какво съм направил последните 15-20 години, на колко хора съм променил положително траекторията, за да имат те по-добър старт в живота. Те, техните деца, техните колеги. Смятам, че това е най-основното нещо, по което можеш да прецениш един човек какви са му възгледите за живота и какво би направил дългосрочно, като управник. Част от кампанията ви в социалните мрежи включва да задавате на хората въпроси. Значи ли от тях, че очаквате от тях да дойде насока за управлението на града? Не. То е двупосочен процес. И ти и екипа ти трябва да имате визия на къде да върви града, но и това трябва да бъде подплатено с активна връзка с гражданите, с бизнеса, за да не се взимат решения в изолация. Защото много често това се случва. Седиш затворен в офиса на районната администрация или централната и взимаш решение за даден район, който никога не си посетил, не чувстваш проблемите, както тези хора, които всеки ден се сблъскват с тях. И затова е важно този диалог да бъде възстановен. И това е едно от нещата, които ние открихме. Хората колко много им липсва. Те имат желание да споделят, имат желание да участват в този процес, но нямат инструментите. И това е нещо, което ние сме се ангажирали да променим. И връзката ни с тях да не бъде само до изборите и после да кажем благодаря ви, не си спомняме кои бяхте вие, но това да се прелее след изборите в същия тип отчетност на районните кметове, на общинските съветници, които да ходят регулярно, да дават отчет какво е направено, какво не е направено, защо не е направено и да се възстанови доверието. Тъй като това доверие и участието на всички в този процес в правилното време е основополагащо, за да променим нещата към по-добро. За много неща ги питате в социалните мрежи. Един от тях е какъв е предпочитания ви начин за придвижване. Зададох ви този въпрос, защото се питам, ако сега 90% от хората отговори на тази анкета с кола, означава ли това, че ще направите политиката на София насочена към развиването на автомобилния превоз за сметка на велосипедния, например? Тоест, какво би могло да ви даде това? Тя е исторически насочена към подобряване на автомобилния превоз. Но нашата амбиция е това нещо да го променим. Хората в София да започнат да живеят по-активен, по-здравословен начин на живот, което значи да ходят повече, да карат колела, да се придвижват с градския транспорт, а не с колата. Но за да се случи това нещо, ние трябва да първо да ги направим тези велоалеи. Те да не свършват в нищото, те да са по-сигурни. Трябва да подобрим градския транспорт, за да не е два пъти по-бавно придвижването от една точка към друга. Или въобще да няма удобен градски транспорт, както е случай с мен. Аз преди много щастливо си ходех на работа с колело и пеша. И предпочитам да бъде така, но понякога ти се налага. Когато слизаш по Симеоновско шосе с кола, може би е по-сигурно и по-удобно, отколкото с колело. Така че нас амбицията ни е алтернативният транспорт да бъде активно развиван, както и градският транспорт постоянно да се подобрява. Връзките между отделните видове транспорт, довеждащият транспорт и да дадем причини на софиянци да слезнат от колите. Не да ги накараме на сила, но да ги мотивираме да го направят. Понеже когато има добри алтернативи. Когато човек пътува билото с градския транспорт или с автомобил, вижда, че има вече страшно много постери ваши в София. Как върви финансирането на вашата кампания? Явно успяваме да платим сметките. Една от основните критики, знаете, която се чу към вас, когато обявихте, че не искате заплатата на кмета, че защо искате тогава пари от хората за вашата кампания, при положение, че очевидно нямате нужда от тях. Какво ще отговорите? Защото подкрепата от хората има и символично значение. Тя не е само финансова. Това е гласуване на доверие към съответният кандидат. Но вие търсите и финансова възможност, нали така? Финансовия подкреп. Да, разбира се, защото хората, давайки тези ресурси за нашата кампания, те гласуват доверие. Те показват, че вярват в конкретната кандидатура. Вие давахте ли подкрепа на Продължаваме промяната преди да се кандидатирате за кмет? Да, и на Продължаваме промяната, и на Демократична България, и съм си го декларирал надлежно. Тази подкрепа беше ли под някакъв начин осребрена по-късно в това, че бяхте издигнати като кмет? Не.
Абсолютно не. И вие може да видите и какъв е размера на даренията. Тя е била подкрепа, защото вярвам в това, за което те се борят. Няколко кратки въпроса на финала на нашия разговор. Ако не попаднете на балотаж, но балотаж има, кого бихте подкрепили? Работим за убедителна победа на първи тур. Оставате ли в политиката, ако не станете кмет? Ще се занимавам с обществена дейност. Със сигурност и ще работя за благото на града и за благото на България. Но не непременно в политиката. Ще преценим. План, имаме план А за момента. Той е да се справим добре на 29-ти. Този един месец да го използваме, за да заслужим доверието на гражданите, да ги спечелим с идеи, не с отрицания. И да видим на 30 октомври какво ни чака. И финален въпрос. Чули сте сигурни, че много анализатори твърдят, че голямата ви цел всъщност не е кметския министерския пост. Така ли е? Министър-председателския пост. Голямата ни цел е на 29-ти да бъдем изключително убедителни и да заслужим доверието на хората и живот и здраве след това 4 години да покажем един различен модел на управление. Прозрачно, отговорно, където хората знаят за какво се харчи публичният ресурс и имат вяра, че се управлява правилно, а не в името на определени фирми, хора и частен интерес. Тоест няма по-далечен хоризонт за вас, поне на този етап. Правилно ли ви разбирам? За мен ключово е 29 октомври, пак да кажа, и 4 години наистина добро управление с този екип, който месеци наред изграждаме и в който аз изключително много вярвам, че може да направи положителна промяна за нашия град. Благодаря ви за това интервю. Васил Терзиев, кандидат за кмет на София на Продължавам промяната Демократична България. Благодаря ви.